Град Висбаден в Южна Германия, известен със своите спад центрове и горещи извори, ще приути щаб на НАТО за Украина. Алиансът създава команден център в база на Американската армия, където ще организира обучения и ще разпределя доставки на оборудване за Украина. Структурата ще се ръководи от тризвезден генерал. НАТО казва, че командният център в Германия ще увеличи подкрепата си за Украина, но няма да направи Алианса страна в конфликта. Трябва със сигурност да се срещнем с хората, които са произвели и са използвали тези боеприпаси в миналото. Така ще се научим да ги използваме и ние. Познавайки мои другари, които са получили основно обучение в страни от НАТО, знам, че този опит е безценен за тях. Командният център беше обсъждан на среща на НАТО в Вашингтон, когато бе обявено, че Украина е на необратим път към членство в организацията. Надяваме се, че това ще вдъхне доверие в подкрепата на НАТО за Украина, но в същото време всички знаят, включително украинските политици, че вътрешната политика на САЩ ще реши членството на Украина в НАТО. По време на срещата Съединените американски щати обявиха, че ще разположат ракети с голям обсег в Германия. Русия контрира, че ще даде военен отговор на тази дислокация. Депутат от Зелените, който е член на парламентарната комисия по отбрана, каза пред Евронюс, че Германия трябва да се превъоръжи. Това е една от реалностите на 21 век. Не е много хубаво, но е необходимо. Би било по-мъдро, ако живеем заедно в мир на тази планета. Но сега това не е така. Затова трябва да се подготвим. Украинците казват, че подкрепата на НАТО не намалява притесненията им за бъдещето на тяхната страна. Реалността е следната. Въпреки, че получихме всякаква подкрепа, тя не е достатъчна, що се отнася до борбата с военната машина, която Путин хвърля срещу нас.